уважаеми патриоти и патриотки от София и околностите! Сега ще ви покажа един номер, от който ще насъркнат вашите коси. Тези, които нямат коси, няма нищо да им стане. Номерът става с малко употребявана носна кърпичка, като се предполага, че такава може да се намери във всеки мъжки джоб и дамска чанта. И така, уважаеми патриоти и патриотки от София и околностите. Тук няма нищо! Тук няма нищо! Тук няма... Пърда. Слагате кърпичето ето така. В една от ръцете, в която ви е най-удобно. И с едно пръстче. Буц! Правите едно дупче. И в дупчето слагате едното криче. И замолвате Георги, Петър, Димитър, Стоянка, Тързафилка, Марлука, Частовка, Картовка. Да сторите това с останалите кръчета. Нема да минавам между вас да ни губим време. Пенка слага кръчето в дупчето. Ковшко слага кръчето в дупчето. И Трифунчо слага кръчето в дупчето. И така, уважаеми патриоти и патриотки, с ваша помощ, четирите кръчета се събраха в дупчето. Не съм вълшебник, нито магесник. Зато и много ви моля, кажете ми едно число от 1 до 5. От 1 до 5. Кое число? 4. 4. Друго? 5. На кое да се спре? 10. Да чуе по-високо? 3. 3. Добре, готово. Числото 3. Сега наблюдавайте добре и внимавайте. И духайте. Ако духате добре, числото по-бързо ще се нагласи. Тук се споменават вълшебни слова. Тупани, барабани, сърсени. И числото 3 е готово. Внимание! Але!